Сега ще сложа там. Не! Колелото ми. Да. Значи, они там са Иляни и Мария. Той е най-якото нещо на планета, някаква портичка, брат, и ние сме с колелета. И сега влизам в приказката на чудесата. Това е като Нарния 3, където пълна лудница ни струват. Така, ето ги, колелото ме е гадно, нали? Ето ги, оп! Да. Майко, брат, мърдни се, иска да направя я кадър. Не мога сега, човек, трябва да се дам с. Брат, ай моля те, сиска се изуми. Я се усмихни. Майко, каква е грозна. Ти ми се радва, майка! Майко! Получих кокълч. Не мога да карам и тежко колело с висока седалка. Не мога да сваля, не виждаш ли. Хайде, тръгвай надолу, че не знаем сама къде да поем. Това е баш хрън. Да. Майко, виж как си го направили. Дали пускаш ли някой ден? Брато. На квадратчета, кажеш, между айде, квадратчетата има Те като гради. бачи, яката развалена ябълка. Айде кръстим някак си. Какво става? Дай, Мария, ти си на някакъв кадър, ти си JKS 4. Тя как ми струва? Това беше като third person порно. Сега звуча като first person shooter. Майко, колко ви си е зле. Ето, драг си крака, what the fuck? Не, я. Така, започва приказката. Найде ме струва. Пак тя тушише. Бам! Майко, твоя туше. Дай се, браво, брат, не, бе. Майко, изгубиха, брат. Чувам звуци. Сега.